Няколко думи за God Save the Art. Честито първо. God Save the Queen, God Save the Art. Сещате ли се каква е асоциацията? Изкуството е кралицата на целия свят. Всъщност всичко красиво, което е създадено в света, е благодарение на творците и на изкуството. Аз съм благодарна, че съм творец и наистина искам по някакъв начин да накарам хората да фантазират и да бъдат себе си. Така че се надявам да съм го постигнала до някаква степен. За колко време подготви тази изложба тук в момента? Аз дързая на творчеството си доста години, така че всяка година сега правя изложба, така че ревюто обаче Това е за по-интересно. един месец. Да, перформанса, който ще видите, моден, е за един месец подготвен, благодарение на вдъхновението от Арт Хотел 158, чието собственици казаха: да, прави каквото искаш. Аз обичам да слушам това, обичам да ми се дава свобода на творчеството, обичам да творя както аз и знам. Затова тези хора напълно ме подкрепиха и станаха нещата супер бързо и с страшно много вдъхновение. Естествено, не съм спала повече от 20 часа за този месец, но това е. Не ти личи. Винаги си млада и свежа за мен. Добре, това е може би някакъв special edition от картините, нищо, че след малко нашите зрители ще имат възможността да видят на живо този перформанс, който си направила ти и с моделите, и с ревюто. Да, всъщност това е Има ли лека презентация след малко? Ще видим ли нещо интересно след малко? много интересно нещо ще видите след малко. Това е една компилация от мен. Аз съм много изкуство, така че ще живеете, ще видите. И нашия оператор обърна внимание на страхотния костюм, с който си в момента. Ела. Това е фактически с комплект. Това е комплект. От картината. Мира, поздравления. Желаем ти много успех. Да напомним, 7 дни тази изложба ще се състои тук. 7 дни. И на закриването отново ще има много интересни перформанси. Да, на закриването на изложбата е премиерата на романа Пепел, рози и метаморфози, който се чете на един дъх на Велика Ком. Така че заповядайте, 19 часа. Ние продължаваме да сме наживо и да следиме как ще си прекарат тази вечер твоите гости. Още веднъж успех! И на вас успех! Благодаря ви, че сте тук. Наистина ценя факта, че изкуството е част от живота ви. Така че благодаря, че се потапяте в моето изкуство. Очаквам ви след може би 20 минути долу, където ще има фешън шоу. Тук е част от моята експозиция на масло, акрил и още нещо. Може да разпознаете себе си в някои от картините. Така че разглеждайте и отгоре, и отдолу. Нали? Тук искам да благодаря на фотографа Любо Христов, който засне фотосесията, която е на плаката и на всички покани. Това стана точно за 5 минути. Запознахме се на парти в нас, не се познавах с този човек, но той прие рязко идеята, че може да снимаме заедно и всъщност направихме уникална фотосесия. Също така благодаря на Арт Хотел 158 и на Румен Балабанов, благодарение на който за един месец сътворих всичките тези облекла, които ще видите след малко. На Вили Мачева и на всички модели, които ще дефилират след малко. Сега искам да поканя, просто за мен е чест наистина, Ники Кънчев да бъде сред нас и той да каже няколко думи за мен, защото той познава творчеството ми от малка, така да се каже, когато бях малка. И съм благодарна за това, че наистина дойде и за мен е чест. Благодаря, Ники. За поканата да аплодираме силно Мира. Тя е човека, точно така, наистина поздравление за Румен Балабанов, то Червен бряг. Да, знам, той каза, там че ти ще дойдеш, защото там се раждат хора с стил. Мира е
явление. Факта, че ви е събрала всички вас толкова различни, толкова цветни, толкова оригинални, е съвсем, може би, еманацията на твоя път, но една от еманациите. Ти направи едно страхотно ревю само преди една година в Маринела, беше нещо общо, но ти се отличаваше от всички останали. Тя се отличаваше още в края на 80-те, в началото на 90-те години, когато се запознахме с нея. Слушаше различна музика. Сега не знам дали картините са и по-силни или облеклата, това вие ще кажете, но според мен тя е царица на облеклата, царица на нестандартното, нешаблонното. Ако може да се мине по два пътя, Мира ще избере третия път. Тя ще избере най-цветния път, каквото и да й коства това, дори да е малко екстравагантно или прочие. В нашата уважавана от мен и от Мира, мисля, академия Златната игла, академията, която професор Стойков ръководи, сме и давали наградата за авангардна мода. Това е повече от ясно и сега, като минаха 10 на години без да виждам нейни неща, но се оказа, че сме съседи и като видях това страхотно ревю, което се отличаваше много от... Имаше над 30 дизайнери, един след друг и тогава човек може да сравни. Ти направи едни моряшки такива изпълнения полуголи. На морячките много ми харесаха. Да. Тоест ти дори 2022 миналата мислиш отново по същия начин. Ти мислиш извън шаблона, ти мислиш в цветовете, ти мислиш повече за твоята визия и за налагане на твоя стил, отколкото какво ще кажат критиците, какво ще кажат комшиите, какво ще кажат съседите. Тоест един много ценен път. Естествено, този път сигурно те е лишил от някои неща, защото хората, които не се навеждат, плащат своята цена. Така е. Ако вървиш с всички, може би наистина ще взимаш повече от живота и от ползите му. Но ти, Мира, си пример и за мен, и за всички тези твои приятели, как устояваш твоето име, как продължаваш да си. Видях и Силвия. Може ли Силвия да мине, ако е тук някъде, тя е с твой туалет или ние ще я видим долу? Да. Така, да. Просто толкова нестандартно. Ето я, да, аплодисменти за Силвия. Това е египетска богиня. Нали? Трябва да си доста хахо, за да измислиш такъв туалет. Така че, да го носиш два пъти по. Добре дошли тук в това събрание на думата най-точна на пъстрите хора. Мире, може би ти още малко да ни разкажеш как продължаваш да твориш, къде намираш вдъхновението и така. Благодаря, Ники. Но още веднъж аплодисменти за Мира. Ники, за мен беше чест. Искам да кажа, че помолих, агитирах всички да не носят цветя, да дарят за изкуството, така че Вили е тук, може да се възползвате. Има и томбола, която ще спечелите една картина отвънка, която е. И сега искам да поканя, сред нас е пиара Наско Лазаров, който ще каже няколко думи за мене и той се погрижи за моя пиар на тази годишното ми събитие и изложба. Заповядай, Наско. Аплодирайте Мира, защото тя е различна, тя е цветна, тя е нашата Мира и аз те обожавам. Всичко, което тя прави, заслужава вашите аплодисменти. Благодаря си, Наско. Сред нас е господин Любомир Стойков. Искате ли да кажете нещо за моето творчество? Добър вечер на всички. Здравей, много ми е приятно, че си тук. Благодаря, за мен е чест. Така ли? Добре, да изберем. Уважаеми приятели на Мира и на нейното изкуство, това, което мога да кажа за нея е, че тя е един оригинален, перфектен, изключителен, неповторим, без аналогия, без алтернатива, хибрид. Хибрид на много въображение без брегове, на изключителна стръчност, защото в дизайна, а до някъде и в живописта, без стръчност не може нищо да се направи. А на нея и се отдава.
както казват някои мъдри хора, каквото пипне, става. Това е Мира. Поздравление за нея. Успех на тази изложба. Тя никога не ни е разочаровала и както каза Ники Кънчев, ние знаем още от детската градина, насърчавали сме. Ники, една поправка, тя има 2 златни игли. Нали така? Една. 4 номинации, 1 златна игла. Ама 4 номинации са равни на 2 златни игли. Добре. Поздравление. Ръкопляскане за Мира. Благодаря много на всички гости. Благодаря ви, че сте тук. След половин час започва фешен шоуто долу, така че заповядайте да се насладите. Ники Кънчев, благодаря. Наско Лазаров, Ива Владимирова, Дамски клуб, бизнес на високи токчета и Любо Стойков. Благодаря, че така те изненадах и ти дойде на сцената. Да, супер. Благодаря. Заповядайте долу да направим шоу. On my head.